Казват, че съм се променил. Казват, че съм различен. Различен от останалите. Различен от всички. Дори понякога ми казват, че съм странен. И са прави. Да, различен съм. Преди бях нормален като всички около мен, но се промених. И го направих по свое желание. Положих усилие за това, защото не ми харесваше човекът, който бях преди. Не ми харесваше да съм нормален. Да се будя рано с мисълта, че трябва да работя не за себе си, а за някой друг. Не ми харесваше да давам целия си потенциал за целите на другите срещу минимално заплащане, което едва да ми стига да се прехранвам, да си плащам сметките и да ходя на партията за изкуствено забавление. Не. И затова ми казват, че съм несериозен, че се отнасям лекомислено към живота, който уж трябва да живея. Забрави за хобито сега, изучи се, вземи хубава диплома и занаят, намери си доходоносна работа, която да ти осигури самостоятелно прехрана и жилище. Ожени се, имай деца и след това работи, докато не се пенсионираш. После с пенсията ще си почиваш и ще се наслаждаваш на хобито си. Но така е прието. Докато сме млади, силни и жизнени, да се изучим, да работим, разменяйки за пари цялата си жизнена сила и времето си. А когато остареем, ще имаме време за себе си. Ами мечтите? Къде остават мечтите, желанията и чувствата? Къде остава свободното време да се наслаждаваш на живота, да изследваш и откриваш чудесата му? Аз ще ви кажа къде. Остават дълбоко заключени зад страховете ни да не останем без пари. Така беше и при мен преди да се променя. Но вече не. И сега никой не може да ме задължи да оставя живота, за който мечтая, за живот, който не искам. Хората ти казват как да живееш твоя живот. Хора, които само се оплакват от живота, който имат и завиждат за живота, който нямат. Хора, които никога не са сбъднали и една мечта. Ще ги послушаш ли? Ще направиш ли това, което ти казват, или ще послушаш сърцето си, мечтите си, талантите си и ще бъдеш уникален? Затова казах не на всички. Казах не на нормалния живот, защото исках нещо повече. Исках да намеря мястото, което ми е отредено и да сбъдна мечтите си. Исках моята уникалност да остави трайна следа, която да води всички останали, давайки им нови възможности. И продължавам да го искам. Стремя се към мечтите си всеки ден, всеки час, всеки миг. Вземам най-откачените и неразумни решения, премахвайки всичко, което се опитва да ме отклони от целта. И го правя независимо дали хората около мене го одобряват или не. Аз искам да съм различен. Да съм различен от тях, защото не ми харесва начина, по който живеят. Затова продължавам да се променям всеки ден. Уча се, опознавам качествата си, моделирам убежденията си, развивам уменията и навиците си до съвършенство, за да стана най-добрата версия на себе си. Сега знам, че мога. Вярвам с цялото си сърце и душа, въпреки че средата, в която се намирам, непрекъснато ми казва, че е невъзможно. Хора като Арнолд Шварценегер, Бил Гейтс, Антони Робинс, Лес Браун, Ронда Бърн, Тупак, Еминем и много други го доказаха, изправяйки се пред съдбата си. Започвайки от нулата, непрестанно разкъсвани между мечтите си, неодобрението и лишенията, те не са се отказали. Продължили са напред стъпка по стъпка, движени от вярата в собствените си способности и визията си, оставяйки ярка диря зад себе си, която впоследствие промени целия свят. И сега е твой ред. Време е да погледнеш нагоре, да повярваш в себе си и силата си, защото тя е безгранична. Ти си безграничен.